Нещо, което вие вероятно знаете, аз ви споменах за института HeartMath и института по сърдечна математика. Сърцето си има едно специално поле и се оказва, че не е само непосредственото електромагнитно поле, което е в тялото, а има електромагнитно поле, което стига, понякога може да стигне дори до десетки метри. Но на средния човек може да стига примерно до 15-20 метра. Мога да ви пратя линкове, да видите. Идеята е, че сърцето има особена вибрация. И затова какво правят на изток много често и в тези школи по йога или по някакви други такива гимнастики, те задържат храната си пред сърцето. И какво правите, когато задържите храната пред сърцето си? Вие я изравнявате със собствената си честота, със собствената си вибрация. И къде е най-чистата вибрация? Най-чиста вибрация е на сърцето и до сърцето. И затова задържате за малко, отваряте храната, задържате малко пред сърцето и тя се изравнява, честотата. Защо? Какво се оказва? Ако храната е с много ниска честота, тя си вдига честотата. Повечето от нас ядат храна, която им сваля вибрацията. И затова как да заредим храната? Когато я задържим две ръце пред сърце. Okay? Ако имате възможност и ако се сетите и не сте прекалено гладни, може да благодарите. Може да кажете благодарен съм за храната или дори да кажете на храната, о, благодаря ти, че сега ще ме храниш. Защото ти си някакъв живот. И така, с водата може да правите също. Какво означава това? Вие фактически зареждате и структурирате вода. Със собственото си сърце. И когато хванете лявата и дясната ръка, преди малко говорихме за йога, мъжкото и женското се балансират. Тогава и храната се изравнява като какво? Като електрични заряди, електромагнитни заряди, плюс и минус. И така. Така че сега ще го направим това, но не забравяйте и вие да си правите сами за себе си.